Камене, бе! Камене! Я малко, Камене. Браво, много хубав гол вкара, Камене. Ела малко, бе. Камене, ела малко. Ела се разберем за CS, човек. Да. Ела после видеозапис, ако лъжиш нещо. Ела са, ела. Камене, бе. Ела. Сега кажи с какво ще ме биеш, яла. Камене, бе. Камене, бе. Ей, Камене. Ела, Камене. Браво. Невероятен гол беше това. От страна на Камен. Как са на Кой че ме би без мишка на CS. Нали така, бе? Само стрелки ще играе. И за центъра, нали? Съдна мене. За какво садна, Камене? Че, йо. Ела малко се разбере на CS, после ако лъжиш, бе, човек, ела. Ела, бе, човек, ела. Шял, бе. Мане тази глупава топка, бе. Айде влез да направи някои неща, искаш ли? Дай само да направи някои неща и си отидем, човек, става ли? Дръж телефон малко само, снимай. Сега снима ги, бе? Снимай. Може само да ме снимат и мен. Операторът тича. Минава отдолу. Гледай как бяга и на цещо би! Аре, ела, просто просто, колко път си знал топка да играеш? Ей, ще кажа брат, че не слушаш. Яла. Чакай малко. Аре, Камене! Супер сме там направят топките. Топките там. Мерси. Ай, я сега кажи как ще го биеш на CS? А добре, нали ще го биеш? Ще го биеш ли? Добре, за какво бягаш сега? Ще го биеш ли? А? Кажи Камен, чове. Снимай само е това. Само иска да снимаш и това. В момент само. Какво ти пука, той чанта ти го дарил здрав. Нищо не става, но какво ти пука, продължай. Бах топката, човек. Тя е супер букука тебе, какво ти пука? Ели малко ти извърх, че ти скачат на терена. Да снимат и ей това. Оре, майко. Това го прави без да иска обаче. И това, дами и господа, е стяг, вижте, какви са условията. Оре, майко! Малко ти извъркчета, бе. Какво стана? Вкара ли? Гледай само за какви атмосферни условия става въпрос. Но разтепва. Вижда ширита. Нищо, просто цигания е това. О, какъв трик, момчета. А сега той ще топката гъс. Не, няма да при мен. Камен, дай да занимавам. Аре, оператора се измори тук, е. 52 минути снима вече, е. Скей, май, 52 минути, май. Ще аз как я давам, бе, мамо. Давай. Ще ме извините за тази цигания тук. Отивам от 3 дена да снимам. Какво е глеба, какъв я давам? Той ще навива крачорите. А го от другата малка нинджа тук. Малката нинджа. Това е най-големия бот на света. Дай му на рамото, по-бързо му дай, докато се е ударил здрав. Дай бах ти рамото, Оля. Те сме от машината, бе. Искам само пак да снимате това. Снимай ли? Не знам как ще кажа този трик. Обаче съм много голям урод. Много. Това слънце ми извади очите, ма, ко ти пук. Гледай, само за какви условия говоря ми, само погледнете условията. Ядосай се! Нормално, въпреки че тя не е на туца. Ко ти пука, е? Това е цигания, ма. Ай. Шей глав. Оле. Слава ракия. Ай, сега ви кутера се, да.
Операторът тук вече за какво става въпрос. Слава ракия. По-хубаво забие главата, Белки. Бог майко, виж, да, ще я връщате идеално, да. Много зле. След това ще бъде раунд да върват. В момента да ми дойде топката. Майка ти ще еба. Няма ти дойде скоро. Не, тя идва. Няма да дойде. Ето тя дойде. Още два. Малкото нинджа тук. Тенчо, дами и господа. Тенчо. Това е Тенчо. Ето си му, ето опит моля ти цяло. Нищо не сна. Оператор фаща топката. Дай. Вече, дай, бе. Какво стана оператора за тъни тук нещо? Малкото нинджа и Тенчо, майна. Сега искам да дойдете тук и да демонстрирам най-хубавия фалт на света. По-добре от Роберто Карлош. Това беше гол! Видях ти гола! Това беше чист гол! Топката май се спока. Не издържат сирите на такъв дълбок човек. Бройки и не спира с двата крака. Това е урок за мен. Вижте какви условия! Това е всички урок. Сега дори може да свари раницата. Ето го питам, топката е прекалено мека. И сега той ще прави бройки с рамена. Опа. Бройки с рамена. Малките нинджи къде са? Гледайте само условията, искам да разберете на какви условия се подлага човек. Това е блок от почивка. Но него не му пука, въпреки че има малко корец и може да се уби. Това няма да снима. И сега Камен ще му изведе. Камен го извежда. Много зле, но никой не му пука. И това е кош. Ай! Само не ме ядеш на гърдите тук. Камен по-добре не да пореш нищо ти, май. Господин оператора, бе. Ето го момчето. Момчето не му пука. Това гледа да играе мак. И това сега ще бъде... На Макс Туда. Това е за всички мои фенове. Много ви обичам. И ние тебе. Добре, защото сте много мека. И условията са доста зле, както виждате всички. Да, но той сега ще поне топката. И сега да се дърси да отивам. Той не дай. Почти на близа, да. И той сега поправи удар, не? Нищо не се вижда, на кой му пука. Няма значение. Сега Камене, подай ми тук топката, да се ето. Дай ми е тук на рамото, само ме дай. Няма да може, много е трудно това с него. Камен отблизо, дами и госпожа. 3D. О, какъв пас, дай пас. Давай. Цигания. Сега отново ще демонстрирам хоп да върва. Това е Роналдиньо, просто никой може да се мери с него. Студа. Виж студа, за какво говорим просто. Хоп да върва. Хоп да върват това. О! Оператора се излага само. И това ще бъде нещо като доста долен удар. Сигурно. Тенчо ще да го отнесе, добре, че бреше мрежите. Ето го Тенчо, дами и господа. Тенчо, това е истинският Тенчо. В студа. Студа. Той си вича по къс ръка. О, но не му пука! Изобщо, момчето е много долно и ще покаже на какво е способно. Сега сигурно една предна връза ще направи зрителите. Това е, разбира се, това е в коша горе. Не, На кой му пука една предна връзна? не, нищо няма да прави, нищо няма да прави. Води поред топка, Камен пас. Ай, давай. Ай, раши пас, давай, без сърце, ето. Без сърце пас, ето гледай. Виж. Чакай ще ги стова в гъзда. Чакай. Ай, давай. Давай. Както е? Айде. Това паса без сърце. Сега ще бие и без сърце. Може да се бъркне в газа и да се усети твърде късно. Бе, Камен е в ужасни условия играе, но не му пука. Сега точно опитам долу. Крип с над 10 минути.
Беше на Костън. Това Тенчо е това. Малките нинджа. Как спира, че ми писна. Не го спира, бе. Замръзнаха ми ръцете. Не бе, 10. Сега горе въгълчето. Горе фърла. Оле. Оле, майко. Доста криво момче. Кой му пукал, човек? Покажи малко почки да гледат към момичета. Няма да покажа нищо. Не се ядоси сам. Сега ще покажа. Кава не е тук, ще пасне, ето кава. Аз съм от 3D е това. Ето Това е 3D просто. Това беше благодарение на леда. Аз умирам местото на това момче от дрил здраво. Гледайте за какво Това е става наш просто. шприц. Сега и седно ще пази, чакай. Ай, давай. На мокрото, дами и господа, на мокрото. То носи воздух. Пази ти седно. Ай, пази седно. Седно, айде. Топката ми премина като куршум. Оператора, дами и господа. Оператора ми изхъби цялата памет в телефона, която е 33 гигабайта. Доста зле. Опа, то ще се прибие. На кой му пука. Това няма никакво значение. Кой не остава още 4 минути? Давай. Мълчето продължавай. Удари и успя да оцели вратата. Покажи косматия крак, моля. Косматия крак, отблизо, дами и господа. Отблизо. Не бръсна 3 месеца като Това е куче. като куче. Цигания, това никой не го видя обаче. Няма значение. Може да се отреже. Продължава. Снимай това. Снимай това. На празна врата. Продължава да се кефи. Ето как се кефи. О, това, той прави набирания, студа! Прави набирания! Какъв куршум беше това? Не му пух, че е минус 2 градуса, просто той покъска как прави набирания. И вижте какви са условията. Ето го малкото нинджа. И Тенчо, това е Тенчо, цък следа. Тенчо. Да се върнем на матча. Само внимайте с телефона ми. Тенчо взима топката, това става опасно. Тенчо, подай Тенчо. Тенчо прави нещо обаче, малките нинджа. Успешно той тръгва. Той се хлъзга. Не, той се хлъзга, той продължава. О, външи. Пропадал. Той отиде към оператора. Това пара само. Той подаде най-добрия от тука. Само подайте. Той се повежда. И какво ще бъде това след? Опа. Вратар не знае къде се мина. На кой му пука, човек? Сега той ще опита нещо. Но то не стана. И сега той ще го изненада. Вижте какъв красив гол. Косовете ми се надървиха. На кой му пука? О, каква паница беше това. Внимавайте малко рек на хоризонт. Да, те сте тук. Както вижте, той се положа твърде близо до вратата, но не му пука. О, това е камера на бола. О, той пода на... Той се включва. Не, факт. Той се е постригал днес като куче. Като куче съм се постригал днеска. Сами дай ми ливачката. Как само да запреща? Добре, дай ми очи, какво си правиш? Ай, какво си правиш, дай му я, бе? Дай ми! Само очко ми дай, бягай! Ай, камера. Давай. Те се включиха в комбинка. Операторът, това към оператора идва. Прекрасен гол. Просто невероятно изпълнение. Мен ми завързаха ръцете, но никой не му пука обаче. Селска морал, какво да кажа? Айде, викам да го спираме да си ходим. Още малко само. Как се спира обаче? Няма така.
Да, цъкай там, цъкай. То бъгна нещо, май. А как спира това, е? Чакай, да спра, чакай. От Това е за тук. всички зрители. Спря ли го? Не. Това е отново за всички зрители, тук и двамата момици.